Казвам се Реджина Господинова, работя в Българска Хантингтън асоциация. По професия съм психолог, работя терапевтично в Пловдив, но работата ми с асоциацията ме връща много често в София, тъй като вече 9 години съм с екипа на Българска Хантингтън асоциация. Започнах като доброволец още през 2014. Искрено казвам, че до тогава моят досег с редките болести беше да съм чувала за диагнозата Хантингтън в Доктор Хаус. Това беше всичко, което знае. Повечето хора, когато чуят за редки диагнози, смятат, че ние работим с много малък брой хора, което всъщност не е така. Диагнозите може да са рядки, но са много на брой, 6 до 8 хиляди диагнози, което прави около 400 хиляди семейства засегнати само в България. При много от тези случаи хората имат нужда от сериозна помощ. Редките заболявания, първо, че в по-голямата си част, на 95%, те са генетични. Тоест много често стартират още от детството, с времето прогресират, водят до все по-сериозни затруднения в това човек да се грижи за себе си, да се движи, да се обслужва, просто да води един съвсем нормален, автономен начин на живот. И също за над 95% от тях все още няма лечение. Това означава, че тези хора имат нужда от подкрепа за цял живот. С времето разширихме услугите, които предлагаме, така че да можем да предлагаме психологическо консултиране на повече хора, групи за подкрепа, рехабилитация физическа, защото с помощта на тези услуги хората могат да водят много по-качествен живот. Нашата организация има екип всъщност от 7 души и един консултант. С този екип, който даже в миналото е бил по-малък, от 2014 насам сме посрещнали повече от 1200 души. Истината е, че това никак не е лека задача. Към момента ние нямаме делегирана дейност, нямаме подкрепа от държавата. Е много трудно да запазим стабилност. Нашите услуги не са платени, те функционират на базата на социалните услуги. Не е идеята да утежняваме допълнително пациентите, с които работим. Вече сме успели да отворим един център за редки болести, който се намира в Царица Йоана ИСУ. В този кабинет се осъществява рехабилитацията, която предлагаме, групите за подкрепа, индивидуалното консултиране, а отскоро разполагаме и с ново помещение. Това ни води към сетинга, който имаме тук. Все още е в строеж нашето помещение, което се надяваме да отворим съвсем скоро и да бъде втория по-голям център за подкрепа на хора с редки болести. За тази цел ще ни трябва освен подкрепата на държавата и вашата подкрепа. Всеки, който приема нашата мисия за важна, който изпитва, който го е грижа за нашите пациенти, може да се включи в това, за което ние работим, чрез нашата кампания за набиране на средства. Достатъчно е да отворите сайта ни, още на началната страница ще видите DMS кампанията и всички останали начини, по които може да помогнете. Включването ми в инициативата на ФРГИ беше много ценен опит за тези 2 години. Как мога да работя по-добре с екипа, как мога да ръководя проекти, как мога да измислям нови инициативи, да ги комуникирам по-добре с публиката, с пациентите, с които работим или с финансиращи институции. Може би най-ценното нещо беше хората, с които успях да се срещна. Това колко отдадени са те на работата, колко мотивирани са, въпреки че е трудно за всяка една неправителствена организация, не само за нашата, те остават абсолютно инвестирани в това, което правят. Това вдъхновение, техните идеи, начина, по който приемат предизвикателствата на работата в неправителствения сектор, на мен лично, а предполагам, че и на всеки друг в моята позиция, ми дава много сила да продължа. Защото това е важна работа, която особено без подкрепата на институции е трудно да се върши в дългосрочен план.